Какво да очакваме от Спартак през пролетта? Има ли финансова стабилност, всички от вас? За много години на всички честита нова година. Както на вас, така и на момчетата от отбора, на целия треньорски щаб. Честита нова година на всички фенове на Спартак Варна. Нека всички да бъдем спокойни, както ние, така и те. Отбора има стабилност. Започваме днес подготовка с настроение и се надяваме да завършим футболната година в едно добро класиране, както афиширахме нашите намерения. Ако можем в шестицата, добре дошло. Най-така варианта компромисния е първата осмица. Голям беше интересът към Ахмед Ахмедов. Трансфера вече просто трябва да се официализира, след като той отиде в Япония и мине медицински прегледи. Към други футболисти имаше ли интерес или, да кажем така, конкретни оферти на Спартак Варна? Вниманието беше насочено безспорно към Ахмедов, с оглед на това, че той е голмайстор към днешна дата на FBET лига. Винаги има интерес към определени състезатели, които показват добри постоянни игри, но нищо конкретно няма като предложение или като оферти, така че на този етап се разделяме само с Ахмедов. Да разбираме, че на този етап така чужденците, най-вече които са в отбора, си остават в отбора. Появи се информация, че преговаряте с някои от тях да продължат своите договори, защото това също е важен въпрос. Някои от чужденците вече са си преподписали договорите. Някой може ли да изброите? Не искам да цитирам имена, защото виждате, че излизат основно в социалните мрежи различни твърдения и хората така остават объркани понякога. Затова ние ще го излезем с официална позиция, тогава ще цитираме имената на футболистите. Що се отнася до другите чужденци и въобще до всички останали футболисти, треньорското ръководство ще вземе решение, но на този етап всички футболисти се остават в отбора и остават футболисти на Спартак Варна. Тоест няма опасение някой да разтрогне по финансови причини? Няма причина, защото не само футболистите, целият клуб, всички служители на клуба са си взели трудовите възнаграждения на време. Да, имаше леки забавения, които са наваксани и сега през този месец януари до края на месеца ще бъдат изравнени всички възнаграждения на служителите, защото едните взимаха малко по-напред от другите. Но това ще бъде зачислено. Много спекулации имаше около трансферната сума на Ахмед Ахмедов. В Трансфермаркт излезе официална информация за 200 000 евро. Това отговаря ли на истината или не искате да коментирате? Няма да коментирам цифри. По така съображения мои, не мисля, че трябва да го правя аз. Когато всичко стане факт, минат медицинските прегледи в Япония, тогава ще разберете точната сума и условията на футболиста и така нататък. Има ли някаква възможност, примерно от тази сума, така да бъде дадена за футболист, който евентуално искате да привлечете, ако няма да бъде свободен агент? Има ли такъв вариант да привлечете и такъв тип играч, за който дори фиктивна сума някаква да бъде дадена от страна на клуба? Защото знаем, че все пак има играчи, които наистина имат класа тогава, когато се плаща трансферна сума. Значи ние към днешна дата имаме сигурни 4 нови футболиста. 2 българи и 2 чужденци, вие ги знаете, футболист от Гана и футболист от Бразилия. Това са 100% нови попълнения. Те са като свободни агенти, нали така? Да, Милен вчера пристигна във Варна. Утре Диан Лозев ще пристигне малко преди обед и ще се включи също в подготовката. Идната седмица ще се включат и футболиста от Гана и футболиста от Бразилия. Разбрахме, че Ивей лети в момента. Ивей лети в момента. За къде? В момента е над Атлантическия океан, преди малко му гледахме полета, да следим го. Каца след около 3 часа в Истанбул, оттам лети за Букурещ и живот и здраве в 20 часа и 20 минути ще кацнем в Букурещ, където нашия администратор ще го посрещне на летището и утре рано сутринта ще бъде във Варна.